Côté. Un Big Mac. А тук в къпа учим ще, айде. Айде. Това на живо е по-малка. Какво лъчи души, да? Да. Пикашето момченца е тук долу, е сега ще го снимаме. Спокойно, ще се върнем. Малко на сенчица, че направо... евро ръкавици. Да не коментирам. Добре. Ефтино, да. 150 евро за ръкавици. Трябва ви има капите. Добре. 50 евро такси. Ево. Нищо уникално тук. Това е Брюксел. Ето тук на Шерлок Холмс каскета.